от лъчи от Христовата любов. Скръп ли или утеснение, гонение или глад, голота, беда или меч. Защото, както е писано, убивани сме заради Тебе цял ден, считани сме като овце за клане. Ние във всичко това ставаме повече от победители, чрез този, който ни е възлюбил. Понеже съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито власти, нито настоящето, нито бъдещето, нито сили, нито височина, нито дълбочина, нито кое да било друго създание, ще може да ни отлъчи от Божията любов, която е в Христа Исуса, нашия Господ. Амин. Само накратко, няма да отнемам, ще повече от минута, може би. Преди малко, като пяхме песните, и аз си мислех като сестра Лили за страданията и за тези неща, които се случват на християните. Наскоро говорихме с един мой колега и във връзка с това, че посещавам църква, той ми зададе въпрос. Вие ли сте тези, дето общувате с Бога с песен? Казах, може и така да се каже. Не си много далеч от истината. Благодаря на Бога за тази възможност, която ни дава, чрез песните, които пеем, да общуваме с Него. Защото начинът, който можем всъщност да изкажем понякога скърбите си, радостите си е това. Да застанем пред Бога и така, както го правим с молитва, така да го направим и с песен. В Авакум 3 глава пише така. Защото ако и да не цъфти смокинята, нито да има плод по лозите, трудът на маслината да се осуети и нивите да ни дадат храна, стадото да се отсече от оградата и да няма говеда в оборите, аз пак ще се веселя в Господа, ще се радвам в Бога на спасението си. Йова Господ е силата ми, Той прави нозете ми като нозете на елените и ще ми направи да ходя по височините си. Амин. Господ Бог ни дава възможност да го хвалим във всеки един момент. И аз мисля, че това е нещото, което може да изненада хората в този свят. Ние можем да го хвалим тогава, когато нещата вървят добре, тогава, когато Господ ни благославя. Обаче това, което може да изуми този свят, е, че ние можем да го хвалим и тогава, когато смокинята не дава плод. Тогава, когато стадото се отсича от оградата. Тогава, когато нещата на пръв поглед изглеждат недобре. Тогава да застанем и да хвалим Господа и да покажем това нещо, че ние имаме радост в нашия Бог, че ние можем да се радваме. Тогава, когато дойдат нуждите, да застанем пред Бог и да кажем, Господи, ние имаме тази нужда за сестра Ивон, имаме тази нужда за сестрата, дъщерята на нашия брат, но ние можем да застанем пред Теб и можем да се радваме, защото знаем, че никой от тези неща не може да ни отнеме от Твоята любов. Никой от тези неща не може да ни отлъчи от Твоята радост, от това, от възможността да застанем пред Теб и можем да Ти бъдем благодарни за това, което правиш в живота ни. Защото ние вярваме не заради нещата, които виждаме, а заради нещата, които не виждаме в живота си. Защото каква полза да се надяваме за нещо, което можем да видим, след като сме го видяли вече. А нашата надежда е за вечен живот. Живот, който е започнал тук на тая земя. И ние можем да застанем пред Бог и в нуждите да кажем, Господи, благодарим Ти. В тези нужди ние можем да Ти прославим. Има едно благословение в това. Някога някой го е казвал и тук на това място и аз ще го повторя. Има два вида благодарност пред Бог. Едната благодарност е тогава, когато всичко е наред, тогава, когато си видял, че Господ отговаря на молитвата ти и ти отиваш при Бога и за благодарност казваш, Господи, благодаря ти. Има една друга благодарност, дори в оригинала на Библията. Това е една дума, която няма да казвам в момента, но това е една дума, която казва, Господи, благодаря ти за това, че ти, аз нося жертва на благодарност, за това, защото ти ще отговориш на нуждата, която имам пред теб. И тая вечер ние ще застанем сега в молитва, ще се молим и ще кажем на Господа, благодарим ти за всичко това. Преди няколко дни някой дойде при мен и ми каза, как можеш да пееш, когато майка ти е починала? Майка ми почина преди 20 и няколко дни. Аз знам какво ми е, нали? Дали не тъжа или не. Но благодаря на Бог за това, че Той дава сили да се радваме тогава, когато нещата са трудни. И можем да кажем благодаря ти, Господи. Защото можем да изкажем и мъката си с песен,
можем да изкажем и радостта си с песен и най-важното да бъдем при Господа. Във всеки един момент, тогава когато е лесно, тогава когато е трудно, да застанем пред Бог и да кажем благодарим ти. Нека да се изправим заедно, сега се молим за нуждата, за сестра Ивон и за дъщерята на нашия брат. И аз вярвам, че Господ е този, който чува нашата молитва в момента. И той е този, който е между нас и този, който дава отговор. Ще моля брат Ненчо да ни води в тая молитва. Благодарим ти, святи татко. Благодарим ти, Боже, който си на небесата. Благодарим ти, Господи, за твоята святост, Господи. За твоята праведност, Господи, за твоята любов, която изливаш всеки ден върху нас, Боже. Благодарим ти, Господи, защото твоята грижа е голяма, Боже. Благодарим ти, Господи, че можем да дойдем при тебе, Боже. Да получим милост, Господи, да получим опрощение, Господи, да получим, Господи, свобода, Боже. Боже, всеки един товар можем да възложим върху на Тебе, Господи, защото знаем, че Ти си, който чуваш, Господи, който отговаряш, Боже. Затова ето Тия нужди, Господи, искаме тая вечер да ги предложим пред Тебе, Господи. Пред Твоя престол, Господи, Ти да отговориш според Твоята божествена благост и милост, Господи, според Твоята любов, Господи. Ние вярваме, Господи, че Ти си силен, Господи, да извършиш даже повече от това, което очакваме, от това, което мислим, Господи. Ето, Господи, колко е добро да сме пред Тебе, Господи. Затова, Господи, искаме да бъдем пред Тебе в Твоето присъствие, Боже, по-близо до Тебе, Господи, и възлагаме, Господи, всяко притеснение, всяко огорчение, Господи, в Тебе, Господи, надеждата ни е в Тебе, Господи. Защото си добър, Господ, защото сме Те опитали толкова много пъти. Затова тая вечер казваме, Господи, благодарим за всичко, Господи. Благодарим за Твоята грижа, за Твоята любов, Боже, и се оставяме в Твоите могъщи десница на Тебе да бъде славата. Амен. Може да заемете вашите места и аз ще дам възможност на брат Никос да сподели Божието Слово с нас. Чудите се сега, какво му е на този проповедник? He cannot take his foot. Не може да се движи крака. You know, praise God for that. I'll wait for healing. Молете се за това, щом го виждате. Аз си чакам изцерението. You know, when you're waking, когато чакаш, you're looking to the Lord. Ти гледаш на Господа. You never look to your problem. Ти не гледаш на проблема си. You know, I was in Sliven where I am. Бях в Сливен. Last week Thursday I was somebody called us to go to his home. Миналата седмица в четвъртък някой ни покани на гости в дома си. A man cannot walk for 2 years. Един мъж, който не е можел да ходи 2 години. He cannot move. Не е можел да се движи. He had a clot on arteries. Имал е запушване на артериите. He cannot blood go to his head. И кръвта не е можела да стигне до главата. He had, you know, the machine to breathe. И е дишал с апарат. We go there. Отидохме. His daughter said to me, please come to play for my father. Дъщерята каза, моля те, ела и се моли за баща ми. I said, okay, I will come. Ти казах, добре, ще дойда. I take my bastoon. Взех си бастуна. And I'm going. И отивам. In 2 seconds, that brother, За 2 секунди само този човек прие Господ за свой спасител.
And then he started running. И стана да бяга. God healed him. Бог го изцери. I pray for myself. Аз се моля за себе си. Nothing happened. Нищо не се случва. Because I'm not a healer. Защото не съм аз изцерителят. God, the Holy Spirit is a healer. Бог, Святият Дух е изцерителят. He heals us. Той ни изцерява. We obey him. Когато ние му се покоряваме. We are obedient into his word. Когато ние имаме покорство към Неговото Слово. You know, Paul is saying, three times he was praying to the Lord. И Павел каза, три пъти се молих на Господа. And the Lord said to him, и Господ му каза, My grace enough for you. Достатъчно ти е моята благодат. My grace enough. Моята благодат е достатъчна. Now, I want to know, just to stay a little bit up. Искам for a second. Да to stand up. To stand up. Искаме да се изправим, искам да се изправим сега. You rise your hands up, your beautiful hands. Да изправим, да издигнем ръце. Close your eyes. Да затворим очи. We want to welcome one special friend. Искам да приветстваме нашият специален приятел. That friend. Той е приятел. Is here, visit us. И той е тук и ни посещава. His name is the Holy Spirit. Това е Святият Дух. I want to welcome him. Искам да го приветстваме. Holy Spirit. Святи Дух. We welcome you here this evening. Ние те приветстваме тук тази вечер. We need you. Ние се нуждаем от теб. Speak to our lives. Говори на нашия живот. We want to be obedient in your word. Искаме да бъдем покорни на твоето слово. Take in our hearts your work and work. Така че ти да работиш в нашите сърца. And we thank you, Holy Spirit. И ние ти благодарим, Святи Дух. We appreciate it. Ние те молим, Господи, те умоляваме. И знаем, че ти си тук. Thank you. Благодарим ти. No allow anything to come out of our mouths. И каквото и да излезе от нашите уста. If it's not of you. Ако и каквато дума да излезе от моите уста, ако не е от теб. We want to glorify your name. Ние искаме това, което излиза от нашите уста, да те прославя. And we thank you. И ти благодарим. Because you know every need of we needed. Защото ти знаеш всяка наша нужда. And we are committed to you. И ние сме посветени на теб. In Jesus name. В името на Исус. Amen. Амин. You can take your seat. Може да седнете. I had no word in order to speak. I was looking and I say, Lord, just tell me what you want me to talk in church. We had a wonderful time in Катунча. Молих се и казвах, Господи, покажи ми какво искаш да говоря на църквата. Имахме прекрасно време в Катунище с младите хора. It was beautiful. Прекрасно е. Направо ми се танцуваше. Танци? Да танцуваш? А, не. Няма! You cannot do it! Не можеш да правиш това. It's not like that at church. Не може в църква. Да? Така ли е? А? Possible. It's possible. It's, they say possible. You can. You see, with the Holy Spirit in you. Вижте, когато Святият Дух е във вас. Flowing inside in your cup. И той изпълва твоята чаша. You cannot stop that joy. И ти не можеш да задържиш, да въздържиш тази радост. Many things you. Много неща ти се случват. Нещо се движи в теб. You cannot be quiet. Не можеш просто да бъдеш тих. You love him. Ти го обичаш. You know why?
И знаеш ли защо? The Bible it say, Библията казва in Jeremiah, в Еремия 24, verse 7, в Еремия 24 глава 7 стих. And I will аз ще give them a new heart. Аз ще им дам ново сърце да ме познават, че аз съм Господ. He given a new heart. Той ще им, ще им дам ново сърце. A heart of worship. Едно сърце на поклонение. Where you a new heart inside. И отвътре твоето сърце. Inside the spirit with a new spirit. И там вътре ще твой обновен дух. He made you to be a worshipper. И той ще те направи поклонник. Not sitting, not a sitting people. Не седящи хора. The worshiping where you come in your heart. Поклонението, когато прелива в сърцето ти. Because the Holy Spirit in your heart. Защото Святия Дух изпълнил сърцето ти. Is like a fountain. Е като един извор, като фонтан, като води от жива вода. As we are Pentecostal people, и ние като 50-ни вярващи, you know, we are sometimes the Philistine, puts, he put a stone there. И ние като филистимците правим това, слагаме на извора камък. We stop the fountain of the river to run. Спираме фонтана, спираме потока на извора. Fill the dryness. И почва една сухота. Filled me dry. И почваш да се чувстваш сух. You remember 20 years ago what happened? Спомняте ли се преди 20 години какво се случваше? What happens today to you? А днес какво се случва с теб? What you today felt the presence of God in your life? Ти днес чувстваш ли присъствието на Бог в твоя живот? Oh yes, brother, I know Jesus is with me. Да, братко, знам, че Исус е с мен. You know, but the law is with you. Ти знаеш за това, че Господ е с теб. Where the presence of God is in our lives. Но когато Божието присъствие в нашия живот, your life shining. Твоето лице, твой живот почва да свети. Your light. Твоята светлина. He cannot be kept away. Тя не може да бъде задържана. Your light is shining. Твоята светлина се пръска. You cannot switch it off. Не можеш да я изключиш. Ключ. Не можеш да я изключиш. And you are the beautiful. Because Jesus said, say, и тогава ти си красив, защото Исус каза, the Father he looks to find a truth worshipers. Отец търси истински поклонници. We worship in him. Ние се покланяме на него. In spirit and truth. В дух и в истина. And you the truth worshiper. И истинският поклонник. When he comes in for the door. Още като влезе от вратата. You know, he start worshiping the Lord. Той започва да се покланя на Господа. Without fear. С този страх, със страхопочитание. И Бог не ни е дал дух на страх. Той ни е дал духа на усиновление и на радост. И много хора идват на църква и нямат радост. Да, братко. Имам радост. Joy
Радостта има проявление. Да. Така ли е? Let us see now the Bible. Нека да видим сега в Библията. Още веднъж. You know, the Bible is said to us many places. Библията го казва на много места. The joyful spirit, радостният дух, is a medicine. Е лекарство. It says that in Proverbs. Това е в Притчи. Chapter 15. 15 глава. Just let us go here. Is a 15, I think. 15, 13. 13. Happy heart make a face cheerfully. Веселото сърце е благотворно лекарство. А унилият дух изсушава костите. Виждате ли какво се казва тук? Happy heart. Веселото сърце, щастливото сърце. Библията го казва. In Jeremiah. В Еремия. I put new heart in you. Аз съм сложил ново сърце в теб. Wow. He give you capsula. Той ви He give you дал ти е едно хапче, дал ти е лекарство. Гълташ го? He give you to be joyful. И ти дава да си радостен. Look now again. Погледнете отново. Psalm 16. В Псалми 16 глава. Verse 11. 11 стих. Psalms or Proverbs? Psalms. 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 Okay. 16. 1611. The last verse. Psalms 16, verse 11. Ще ми изявиш пътя на живота, в твоето присъствие има пълнота от радости, отдясно на теб веселие навеки. You have two things here. Има две неща тук. Life. Живот. Huh? And it show me the life. Покажи ми живота. The new heart, it shows me the way. Новото сърце ми изявява пътя. To love him. Да го обичам. I love that. Обичам те, Господи. I love it to hear you. Обичам да те чувам. I want you not just to walk with you. Искам да ходя с теб. I want to worship you. Искам да ти се покланям. Because your word is saying, защото Словото казва, let us go see now, Ezekiel. Нека сега да видим в Езекиил. 11.9. 11.9. Езекиил. He said, I will give them a heart and I will put a new spirit upon them. 11.9. Ще ви... 11.19. 11.19. Ezekiel 11.19. I think that's what he's saying. I'll give them a new heart. Yeah? And I will put new spirit in them. 11.19. 19. I will give them a new heart. And put a new spirit to them. I will remove for them the stone heart. И ще им дам едно сърце и ще вложа вътре във вас нов дух. И ще отнема каменното сърце от плътта им и ще им дам сърце от плът. I will remove. Аз ще отмахна the old heart.
старото сърце. I will put new heart to you. И ще вложа в теб ново сърце. Yes. New heart? О, да, ново сърце. You put in my heart that way that all think of me. И ще отмахнеш от моето сърце старите купнежи. The old man. Купнежите на стария човек, старото сърце. You say, no. И ти казваш не. You cannot change. Не, не може да се променя. You are right like that. Не мога да се променя. Така съм си добре. No moving. Не ми се иска да се придвижвам. No. You cannot do that. Не може да направиш това. That's his way. Но това е неговият начин. And the Lord say, I will put in your heart to you. Но Господ I remove казва, the old things out of your life. Но това казва Господ, аз ще отмахна старите неща от живота ти и ще ти дам ново сърце. I want you to know me. Искам ти да ме познаваш. These last days. В тези дни. God is pouring his anointing. For the new heart. Бог излива помазание за нови сърца. Enough now. Достатъчно е досега. Enough now to sit in. Достатъчно сме седяли. With all heart. С старите си сърца. God wants us to renew our mind. Бог иска да обнови нашите умове. Renew our heart. Да обнови нашите сърца. Because he has something beautiful to give us. Защото Той иска да ни даде нещо прекрасно. As we see what happens in the world, и когато виждаме какво се случва в света, we live in the moment in the earth. Ние живеем в това време на земята, on the moment, в този момент. And the Lord say, и Господ казва, Paul is written in Acts. Павел го писа в Деяния. В Деяния 15 глава. He's right and say, той написа следното. В последните дни we'll be building, renew the tabernacle of David. Ще бъде въздигната падналата Давидова скиния. What it was on the David's tabernacle. Какво имаше по времето на Давидовата скиния? Имало е барабани, китари. Имали са. Много инструменти. Много инструменти. Но в падналата скиния нищо не е имало. God brings the changers. И Бог довежда промени. People to worship in God. И Бог прави хората да се покланят на Бога. In worshiping it comes supernatural things. И в поклонението се случват свръхестествени неща. Let that go see. Нека да видим какво се случва. Exodus 15. В Изход 15 глава. Verse 11. 11 стих. Who is like you? Is that you? Кой е подобен на теб, Господи, между боговете? Кой е подобен на теб, славен в святост, страхопочитаем, че да те възпяват, правещ чудеса. You see what happens? Виждате ли какво се случва? You say, what is going to be happening inside? Казва се какво ще се случи? The supernatural healing that comes on the worship. Свръхестествени изцеления се случват по време на поклонение. Where you are worshiping the Lord, когато се покланяш на Господа, the power of God comes from your life. Силата на Бога слиза върху твоя живот. The new heart, новото сърце, the Holy Spirit comes.
Святия Дух идва. И донася в теб едно цялостно изцерение. You never needed any special man to touch you. Не е необходимо специален човек да те докосва. For me. Или аз. We needed him to touch us and heal us. Ние се нуждаем той да ни докосне и да ни изцери. He is our father. He cared for us. Той е нашият баща, който се грижи за нас. The brother was written from Romans chapter 8. Братът прочете от Римляни 8 глава. Who can be separated out from the love of God? Кой може да ни отдели от Божията любов? Where you know him and worship in him? Когато ти го познаваш и му се покланяш. Who can what can come in your life? Какво може да дойде в твоя живот? Nothing can touch us. Нищо не може да се допре до тебе. Because it say to acknowledge him. Защото се казва да го признаваме, да го почитаме. To acknowledge who he is your father. Да го признаваме за наш баща. To acknowledge who he is God. Да го признаваме за това кой е той, кой е Бог. Many of us, we never know. Мнозина от нас не знаят who he is our God. Кой е нашия Бог. We know about God. Ние знаем относно Бога. To acknowledge him. Но да го признаем. To acknowledge his heart. Да приемем Неговото сърце в нас, да го приемем като баща. Hello. And we're going to him. И да отидем при Него. Nothing can touch you. Нищо не може да се допре до тебе. You know, I was written, but we could go. И прочетох. He comes very, very heavy heat. Идва много голяма горещина, нагряване. With a cold terrace, called beast. That heat, the cold, the beast. Тази горещина се нарича звярат. Не мога да го разбера. Звярат. Тази горещина наречена звярат. Start to come from the top of the Finlandia. Това, което идва от Финландия. It comes down. Идва долу на земята. He say it's going to be so much heat. И се казва, ще има такова нагряване. Where you are going to burn your skin. Че направо ще ти се изгори кожата. Burning. Изгаряне. 3 weeks ago. Преди 3 седмици. In America. В Америка. And down into South America, in в Южна Америка. Oh, I've got another name. Block up my mind. Yeah. No. Not in Philippines. In America. Florida. Where the actors? Yeah. No. Near San Barbara. До Санта Барбара. It's safe. It's on the ground. It's like the ring of fire. Was that on the ground? Един американец му е казал, че от земята е почнал да излиза огън. It's coming. Jesus is coming. Исус, искам да кажа, че Исус идва. And he looked for people to worship. И Бог търси хора, които да му се покланят. Because you're going to come like a Habakkuk. Защото like a Habakkuk. Както в книгата Хабакук, Авакум, което прочетохме, everything is going to be burning. Всичко ще изгори.
Everything is going to be disappeared. Всичко ще изчезне. What do you wish to say? I believe in you. Тогава какво ще кажеш? Аз вярвам в теб. I'm going to the church. Отивам в църква. I will read one verse now. Ще прочета сега един стих. Please hear it and maybe on Sunday I'll go to tell again. Моля ви, чуйте го внимателно и може би в неделя пак. Revelation chapter 3. Ще говоря по него. Откровение 3 глава. Verse 16. Трета глава, 16 стих. Much better say not be cold. Much better to be cold. По-добре да си студен. А но лукум. Или студен, или топъл, но не и хладък. Shall I read? И така, понеже си хладък, нито студен, нито горещ, ще те изплюя от устата си. What do you say? Какво се казва? Much better say. По-добре. You never want lukewarm. Да не си хладък. I spit you out of my mouth. Защото ще те изплюя от устата си. Terrible, eh? Ужасно нещо. Spit me from his mouth, huh? Да ме изплюя от устата си. What I am now? А какво съм аз? I'm lukewarm. Значи съм хладък. I'm right. Прав ли съм? I'm going to the church. Отивам на църква. I give him my offering. Давам си дарение. That's right. Добре са нещата. I'm talking to my neighbor. Обръщам се към съседа до мен. Never listen to me. Той никога не ме чува. No. He looks you. Той те поглежда. No smiling. Никаква усмивка. Говориш на съпругата си. Хайде! По този начин и говориш. You go home. Прибираш се вкъщи. Жена ти държи тигана. Да! No. The neighbor say. И съседът до теб казва. What a difference. Каква разлика да видя? You're not smiling. Нито се усмихваш. Your face like a lemon tree, lemon juice. Ти си като лимонов сок. You have no smile. Никаква усмивка на лицето ти. I'm right. Аз съм жив. I never needed you. Не се нуждая от теб. You see? Но вижте. Because your heart is an old heart. Това е защото сърцето ти е старо. No new heart in. No new heart. И нямаш ново сърце. God is saying, I will put you a new heart. Но Бог е казал, аз ще ти дам ново сърце. Heart of joy. Сърце, което се радва. No one can steal that joy of you. С радост, която никой няма да може да ти открадне. You never said the Lord Jesus Christ. Не каза ли това Господ Исус? Да. He say that? Той каза ли това? Hey, brother. Братко, каза He ли това? That? Исус каза ли това? I will put to him my joy. Аз ще сложа в него моята радост. No one can take it for you. Която никой няма да може да отнеме. Oh, I have the joy of the Lord. О, аз имам радостта на Господ. The joy of the Lord, what is? Какво е това радостта на Господа? My strength. Моята сила.
Имам силата на Господа. Because he put his joy upon my heart. Защото Той вложи радостта в моето сърце. No, brother Nikos. Не, братко Никос. We have no problem. Ние имаме сериозни проблеми. Няма хляб. Няма хляб. Няма кашкавал. They understand. Няма кебапси. We get, you know, 180 лева на месец. С 180 лева на месец. Няма пари. You never know how we are. Не знаеш ние как сме. We are nothing, misery. Много сме бедни, нещастни. And your spiritual life is a misery. Не, твоят духовен живот е мизерен. Because the Bible says to us. Защото Библията ни казва. I will pour my blessings for you. Аз ще излея моето благословение върху теб. God pour his blessings upon our lives. Бог излива благословение върху нашия живот. We are obedient in him. Когато ние сме покорни на него. Learn to worship in God. Когато се учим да се покланяме на Бога. И да живеем такъв живот. Somebody, you know, казах на някого. Please, brother, pray. Моля те, братко, моли се. Той каза, о, не, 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 не. Brother, pray. Братко, моли се. А, не, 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 не. It was fear to pray. Той се страхуваше да се моли. Може би в сърцето си се моли. Но, ако ти не можеш да хваляш открито Бога, в къщи, ако не можеш да го хвалиш, и пред хората няма да можеш. Започни да го хвалиш. Павел беше в затвора. В Филипяни 4 глава 4 стих той казва: радвайте се, и пак ще кажа радвайте се. Когато аз имах левкемия, аз пеех на Господа. И му казвах колко е добър в болницата. Лекаря ме преглеждаше и каза на жената до него: моля те, кажи му. Кажи му, че нещо не е наред. И да ми каже, че си заминавам. Аз казах, знам къде отивам. Знам, че си заминавам. Жената ме погледна. Казах, жено, аз знам, познавам моя баща. Аз имам спасение и знам кой съм. The keys my father has. Jesus said. Ключовете ги има моя баща. The keys of life. Ключовете на живот и на смъртта. Ги държи баща ми. Nobody else. Никой друг. I said, when needed me, he takes me. Казах, той когато иска, ще ме вземе. He takes.
bone and the marrow of the inside. И той отне тази болка вътре, която имах. He said to me, "You never pain?" И тая болка въобще не се появи. I said, "No." No. He said to me, "Not pain?" А взели са проба да направят изследване и няма левкемия. Then he took second time. После втора проба. Second time really, he pained me a little bit. Беше болезнено малко. And he looked. Той погледна. Прегледаме. И нищо не откри. Нищо. Там, където беше написано левкемия, вече нямаше левкемия. И казвам, радвайте се. И аз казах, Боже, благодаря ти, защото ти ме опази. И все още се радвам. Аз съм на 78 години. Но моето сърце но сърцето ми е като на 17-18 годишен младеж. Снощи аз танцувах в присъствието на Бога. Защото искам да се радвам Господа. Не искам да се чувствам стар. Чувствам се млад в Господ Исус. И когато отидеш горе на небето, ще трябва да танцуваш. Не можеш да кажеш на Господ, че няма да танцуваш. Хайде! Yes, Lord, I will dance before you. Да, Господи, пред теб ще танцувам. I knew maybe your leader said to me, "Shh." Може лидер да ти е казвал "Шш." Затваряй си устата. Are you expression not to dance, are expression to worship him? Но танца това е израз на поклонение. He wants to heal us. Той иска да ни изцери. И когато твой дух е изцерен, тогава и тялото бива изцерено. Амин! Амин! Готови ли сте да приемете това? Бог иска да ни изцери. Нашите духове да бъдат свободни. И тогава Той ще изцери нашите тела. Това исках да ви кажа тази вечер. Не искам да продължавам сега повече. Но знам. Виждам ви. Вие сте като сякаш няма вода, безводно място. Сякаш сте нищо. И когато братът говори върху този стих, Авакум, 3 глава, 17 стих, Той каза, проблемите, каквото и да дойде, аз все още ще хваля Господа. На някои от вас проблемите са ви натиснали и вие не можете да хвалите Господа. Не може да се изразите. Гледате на проблемите си. Problem,
Аз ако си гледам проблемите, нямаше да съм тук. Но когато пасторът ми каза, и Панайот също, имаме нужда да дойдеш при нас в Катунище. Ще дойдеш ли? Казах, да, идвам. И пасторът от Сливен, той ми каза, братко, за един месец заминаваме за Америка, моля те, елай, поеми грижата за църквата. И аз казах, идвам. Качих се на колата и казах, хайде, тръгваме. Километра. Шофиране, за да дойда тук. О, бих могъл да кажа, не мога. Не мога. А, кръка ми, ходенето. Добре съм се на моята тераска. Да си пия кафенцето. Жена ми ще върши домакинската работа. И аз съм си тук добре. Няма никакво движение. Ще отида на църква. Неделя сутрин. И вкъщи после. Хубав един хубав обяд. Да се подремна. А, и на море да отидем. Малко плуване. За какво да ходя да проповядвам? Защо да ходя в България? Защо да ходя в Германия? Защо да ходя в Кипър? Защо да ходя в Южна Африка? Да се стоя вкъщи. Никой не ми плаща. Нито съм молил някого за пари. Всичко, което казваме, да, Боже, отивам. Какво искаш да направя? Какво искаш, Господи, да направя? Ти ще направиш ли това? Бог ни призовава да свършим Неговата работа. И вие сте отвътре, като една суха земя. Отиди в реката и пи от Господа. И кажи, Господи, дай ми ново сърце. Ново сърце, пълно с любов. Не себе си да обичам, а да обичам Теб. Дай ми, Господи, тук вътре ново сърце. Вие се нуждаете от ново сърце. Ама аз съм приел Господа. Но се нуждаеш от ново сърце. И старото да се отмахне, това религиозно сърце да се отмахне. И да имаш ново сърце за Исус с любов. Любов, за да му служиш. Любов, за да му се покланяш. Готови ли сте? Готов ли си? Готов ли си вече? Не казвай, стар съм. Защото и аз съм стар. Ако ти си готов да служиш на Господа с цяло сърце, с целия си ум, с всичко в теб, изправи се на мястото си.